И дори не забелязахме, че есенната забава отдавна е започнала. Да поздравим есента с написани стихотворения специално за нея. Най-обичам есента, тя ни кани с плодове, тя на гроздобежове, тя момите и последни хлябът круши мени. Аз ябълка съм, няма грешка, момотата в червена дечка. И жълто ми е очива, обичам да съм лъскава красива. Щастлива, особен съм и горделив. Не и всеки е му такава чест се пада да бъде шеф на мармалада. Чудо ти в улица, след плодовете важна птица. Тръпчила соси слая, просото водка кухая. Аз съм майка, много детна, на дечицата си карта светла. Що козето гълбеги ежедневно съгласието, това е вредно. Не чакайте, а си вземете, но да сте здрави и честити, ящени, само измити. Здравейте, аз се казвам Лук. Добре дошли тук. От мене всички плачат, но и много матачат. Риски 105. Аз не ги свалям в дъжд и пек. Знаете ли тази лелка как се казва? Зелка! Червен домат и съм от всички най-признат. Използват ме за трушия и салата, а лютеницата ми е най-добрата. Горда съм била надута, но лютеницата ми е прочута, а пък чушката съдлива е моята сестра Върчива. Чушки, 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 арени червени, чушки, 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 арени червени, колко са красиви, весели, премени, колко са красиви, весели, премени, до час се надигат гости хубавелки, до час се надигат гости хубавелки, гъски еногати, кадроболи.
хранителни сладки, но винаги чупете орехите с ръце. С моите вкусни орехови ядки мама прави сладки. Златна есен е дошла нашата гора, с тървишка и листенча и с боишки, изрисувани с всички. Има червено, жълто, както и зелено има. Вятър гони горите клони. Листата падат по земята, са негиви и много красиви. Вятър сърдито свири в гората, бавно, безшумно капят листата. Пусто и точно е на земята, есен е вече капят листата. Есента. И просто ей така, от рано сутринта до късно през нощта си казвам от душа. Да, аз обичам есента. Че обичаш есента, защото е богата на плодове и зеленчуци и сядени неща, но когато мина през гората, почва забавям листата.